Здравейте, YouTube! Здравейте. Аз съм Мастърс и това е епизод 5 вече. Охо! Тук ти... Както виждате, вече почнаха да се спамват такива изроди. Да. Откъде и тия са ни пораснали. Така. Дърво имаш ли? Да. Тя ми дай две. Тук няма ли? Не. Кога свърши? За оградата. И я направи 4 пръчки. Вот. Че на мен не ми стига дървото. Опа! Умрях. Вставлям тия. Те идват в тебе. Тя. Сега ще ги вземам. Ай, Чакай. слушаната. След малко чеклата ще празни. Дали? Дим имаш ли там? Дали ще порасне? Аз ще чакаме от втори, трети епизод. От 2 май. Така, това е градинката за дървета. Това е за растения. Да. И както виждате, докато почнем пети епизод, бяхме взели това кавърни камъни. Да. Нямаш какво правим. Трябва да съберем дърво. Но нищо. Тук те... Да взема ли камък? Вземи. И...
Мисля, че не е достатъчно. За всеки случай. Ще направя костен прах. Хубаво. Така, тревата е прасна. Ще събера дърветата. Добре. Представи си ти ми втората кирка, не тецата даже. И пак ми е на червено. Моята ми първа, моята втората е на червено. И постоянно се чупят все след епизода. Тогава май наистина докато почне следващия епизод не доскучава. Да. И да ви съобщя, скоро ще излиза нова Майнкрафт, така че се гответе за още забавления. Да, може да измислим някакво друго оцеляване. В профила ми има доста видеота вече. Снимал съм за това, за сервера ми. Скоро и него ще го апдейтна, когато излезе новата Майнкрафт. Така че не се тревожете. Само да ви кажа, че сервера ми няма да е пуснат цял ден. Тъй като сме на училище. Да. Лятото ще бъде цял ден, да. Тогава съзнай. Ще бъдат пуснати даже два сервера. Ако не и 3. Които ще правим епизодите си. Падна ябълка. Не виждаш. Да, аз се взех. Аз се взех. И ни трябват пак камъни. Опа, да не ги изхъбявам сега тия. За какво правиш той там? За друго. Там ще има още неща. Щяхме да снимаме оцеляване на планети, но на него много влагаше и... Не, отлака ми просто от много бък. Абе, зацепва ми на места. И така, ако се чуеш защо някои епизоди завършват без отбогуване, това е защото не гледаме времето. А сега ще има. Да. И така, абонирайте се за нас. Харесвайте, коментирайте. И ако имате някакви идеи, нещо да направим тук, пишете в коментарите, да. И това беше оцеляване епизод 5 в небето, както виждате. И чао! Чао!